растеш като мъж, като певец, като артист. Супер! Добрата новина, че продължава в шоуто. Първи ще научи. Богомил, това си ти! След музиката най-много обичам семейството и приятелите си. През всеки един етап до момента в X-Factor, включително и по време на концертите на живо, с мен е моята обичана баба. Мога да кажа, че ми е мъчно за родителите ми малко от малко, понеже не мога да се виждам с тях толкова често, колкото и преди. Но в крайна сметка това не ми пречи да продължавам напред и напред, а само ми дава стимул. Нали знаеш, че мен няма да ми има 3 седмици? Да. Трябва да държиш фронта. Ми е много тъжно за което. Това, че Васко Василев ще отсъства, мога да кажа, че до една степен ми е тъжно. Прекалено много се свикнах с него, съвещите, които ми дава, времето прекарано с него като ментор в състезанието, и е трудно да се разделя с човек, който ми е бил толкова полезен времето прекарано до момента. Видео скайп връзки ще прави. А той още ли е на 14 години? Той още с първата песен, която представи пред журито, това, което видях аз специално. Мисля, че още от тогава всеки е наясно, че той има уникален глас. Има възможност да пее всяка песня. Здрасти, имените съм аз, приятели. За мен работата с Хазарта мина много добре. Нещата във вторник, според мен, ще се получат много добре. Се надявам на зрителите да им се хареса това, което сме им подготвили. Защото съветите, които той ни даде, са много полезни. Аз видях един коментар на Поли Генова. Жалко, че е била 10 години по-голяма от него. Не знам какво трябва да значи това. Дами и господа, Богомил! Сега нека да чуем и коментарите на журито. Богомиле, нали знаеш, че днес е голям празник за мен? Знаеш ли? Мисля, че се сещам. Ти започна да танцуваш, бе, момче. Много добре, пич. Много добре. Най-после. Дочаках аз. Дочаках. Благодаря ти много. Благодаря.
уникален танц бяха направили Милен Данков и всички, и целият му екип. През цялото време мислех, че съм на концерт на хедлайнера на Уембли. И ти знаеш ли какво си? Ти си една лавина, която тръгва лека по лека и после помита всичко. Изключителен си, браво! Благодаря много. Боги, Васко може да е спокоен, че където и да е в момента, ти се справяш прекрасно. И той просто те готви за победител, аз съм убедена в това. Благодаря. Много хубаво беше това. Не знам какво да ти кажа. И се продължава и след така. Не дей да слушаш какво ти говорят, дали си ти. Това е. Много беше хубаво. Благодаря много. Това беше мнението на журито, но само гласовете на зрителите определят кои от участниците ще бъдат спасени по време на елиминациите утре. За да гласувате за Богомил, изпратете SMS на кратък номер 17403 за всички мобилни оператори. Единствено вашият вод може да му осигури участието и занапред в това шоу. Боги, благодарим ти, успех! Ако ви е любопитно какво се случва зад кулисите на шоуто, гледайте предаването Planet Voice.